сценка е по действителен случай. Да, там един наш приятел от тази вечер почели в един накрая. По един много нещастно стечение на обстоятелствата те обърнаха един лек автомобил. Шкода и по още по-нещастни стечения на обстоятелствата е така, защото полицията наблизо. И по още по-нещастни стечения на обстоятелствата сега ще направим една сценка тук. Така, обвиняемите, господин Трошков и господин Вандалев са обвинени в крушение на нощното спокойствие на гражданите. Нищо не съм трошил. Горе споменатите се подведени под отговорност без основа на член 69, алинея 3,14, параграф 12, четвърти, точка 6,7, по 10 лента на минус 6 и така нататък. Господин Трошков! Господин Трошков! Баци фамилията! Така, господин Трошков, къде бяхте на 29 април? На 29 април бях цял ден в къщи и оправях една антена. Много странни имена да ги избереш, но не антена. Тишина в зала. Как кратка? Това не беше. Тишина! Така, по-нататък, господин. Ами в 7 часа ми се обади въпросната Ваня и ми каза, че тази вечер от тях нямало да има никой. И аз отивам от тях и звъня и то наистина какво няма никой. И тогава аз реших да отида да удавя мъката си, да. Значи признавате и за това убийство? Удавих я, мамка, удавих я. Какво беше уръдието на престъплението? Ами, повлиян от ниски страсти, използвах 100 грамови дози от слабо алкохолната напитка, метанетан, пропан-бутан и така нататък. Да, по-известна като облак. И вече към 11 часа учтиво ме помолиха с средници, така да се каже, да напусна заведението, понеже бях много вече така. И тогава навън се присъединих към една прииждаща сган, така от пияни наркомани, току-що връщате се от Казалнък, където били опустошили един апартамент, който по някакво странно стечение на обстоятелствата бил на една моя съученичка, който знае... Така, и тогава стана следната случка, аз видях тази, как да кажа, синя такова школа, да. Как синя бе, господин Трошков? Вие не сте дълтонист, бе, господин Трошков. Дълто какво? Дълтонист, бе! Дълтонист! Те и родно това за сили. Дълтонист, дановист, религията няма значение. Видя ли сега тази ме питате още нещо така да... Ми мога да го питам още нещо. Пипайте ме тогава, пипайте ме. Дали на школата ти обръщали? Съвсем не. Отидахме да обърнем по още един облак. Господин Трошков, на място вземете веднага. Ти сте на ваши ясни. Господин, имаш фамилията. Да види господин Вандалев. Добър ден. Добър ден. Господин Вандалев, къде бяхте на 29 април? Аз се кажа. 29 април станах рано, пих вода, сетих конвулсия от 12-пръстника, погледнах в огледалото, гледам, няма нищо. Погледнах пак. Бре, аз съм станал неотразим.
Мандарев. Господин Мандарев, тук мисля, че нещо така е шарнати от темата. Напротив, шарнах да оправя телевизора. Браво, бе, хомо! Тишина. Да сте оправили една Шкода, да сте оправили? Не, прави въпросната авария. Сериозно? Тишина, на място! Трошко, на място! Нещо друго сте оправили, нещо друго. Потечете. Като се замисля е така, към 11 се извиках бармана да правим сметката. Към барман да правим сметката. И като скочи един пич от тясната маса. Кога ще оправиш, че дай че щупя главата, е? После го каза, приятелката му се е казала сметка. По-детайли, господин Трошко, по-нататък, по-конкретно ми обяснете какво? С помощта на този приятел се оказахме открито навън и погледахме се с школата и... Какъв цвят беше кодичката, така да ми кажете? То тъмно беше, аз мога да кажа какъв цвят е била школата. Не, така, сидете се все пак. Какъв цвят беше шкодичката? Люляко цвят беше, люляко май. Как люляко, бе? Бандале, как люляко? Често бяла шкода една. Бяла беланичка шкода е. Бял люляк няма ли? На място, ската! 5 години затвор! Специална подготвителна! Бърза! Помилване! Помилване! Помилване!